Какво става, пички? Свършихме работа с Килка, сега се прибирам. Отиваме на метрото и аз имам билетче. Не пари за билетче. Нищо, аз ще мине Влезем двамата. Тъгля. На къде е това? И много интересно е в момента. Вога кърти просто това. Чакаме светофарче. Чакай, тук позиционираме слабка. Не трябва ли да има? Какво е това? Не, Опа! Какво е това, бе? Не знам. Мангал. Тук има много селски бекове. И сега си чекаме шибания светофар, дева. Не става, бе. Но си яхме. Да, и е 35 градуса. Ай, светна ни зелен. И гледа ли Кирийски пират? Аз не. Аз съм заключен в нас по цял ден. Заключват ме вериги и не мога да се измъкна. Тъйте си много стълкова и сега виждаш, че за първи път от 2 седмици. В момента излезнах за първи път от 2 седмици и не бях виждал слънце. Видите така. За къде това метро? Още надолу. Как ти 5-10 минути път? 5-10 минути друг път. Сега ще пътуваме половин час. Метрото се смеем на хората.